Ехо, чат, нещо има ли тук? Някой, искам да разбера. Това като пявам, не знам какъв е. Чуваме ли се? Чакай. Добре, искам да рекорда съм пуснал. И какво става, гайс? Малко съм хлебав, да? Ама, това се направи. Днес ще играем някоя Roblox игра и аз имам точната игра за мен. Не знам обаче дали ще ми е интересно да играя. Добре. Ще играем с стил 99 дена. Не можах да почета. Ден 0 явно. Какво трябва си като си взема? Клетката. Хора, малко не знам какво се случва. Тази игра, аз не съм играл в живота си. Това е да. Аз малко съм хлебал тази. Ама, добре се прави. Трябва да ви покажа някакво видео, все пак. Аз не съм някакъв ужасен. Който качва видео, когато се поиска. Малко ще ме слушате, ела. Само иначе. Тъки ли е, бе? Да бъда ли да ти правиш? Не. Тут колко време има още, бе? 16 секунди. Имам бухалка тук. Чакай да си улъксна маската. Къде е този бос, бе? Къде е този бос? Слизам се дали ще има бос. Тая игра е много скучна. Аз махам. Мисля в следващия клип да гледаме някой филм по лук. Не знам дали ще се получи. Но сега искам да играя някой друга игра. Ето е. Don't level this Crycle. Не знам дали го използвам правилно. Да, пак съжалявам, че имам хрема, но... Защо аз не мога да направя. Аз съм просто такъв човек. Чутиш човека, сега ще играем, гайс. Пак се извинявам, че съм хрена. Али, така е, гайс. Малко ме чуват. Не, ще го оставя да ме чуват. Чакай да ви спра микрофона да не ме чуват те.
Влезме са тук, гайс. Има палатки. Не искам да съм с хора. Хора почти излязах. Малей. Броде, как ще да ме убият? Може да ме убият, бе? Храна. Красен. Много време да скоро явно тя генерал. Айде, сега. Сигурно е който им бъде. Бро, стил. Тогава. Бързо. This is a girl. Мисля, че е време да поиграме повече. Време е да спа. Сега да ви предупредя. Дейвид Свирен за една седмица мисля, че няма да е в канала. Пък може и да е в канала, не знам. Извинявам се, но съм храна. И то малко така става. Какво се случва? Паркури. Остана, нищо не остана. Косачка. Damn, bro. Bad guy. So, what the fuck? What the? He's dead. What the? Малко хелц. Аз излеза от кръга, братче. Скери туалет. Вода ли има, бе? Water bucket! Water, вода! Просто да се зара вода!
Ям. Кто-то светит. Где напись вода? Кусаджес, just. Скоро. Тут я смотрю, тут целую комнату тебе. Ай, не Хора, малкото пичко тук се случва. Брат, лава. Лава, бу! Аз съм затворен в лавата. Баба! Иска да ме убие, гайс! Ладно, просто искам да ме убия, хора. Колко време снимаме, не знам и аз. Спрява се отново времето. Съм качвал отново време видео. Че ме става много екрана, бе. Така. Ей, падна, ей! Хора, да успявах. Малко трудно успях сега. Мисля, че ще успеем сега. Къде сме сега? Гайс, на къде? Накачахте? Брат, това възможно за това. Да. Искам да пия вода. Пия цинк. Добре, запик се вода. Хора, обаче не знам колко хора ще останат. Малко хора да останат. Добре, да отляваме се. Аз не го мога. Бързо. Как умрях? Как умрях? Ами хора.